Това са късните новини по света и у нас в събота, 3 април. Добро вечер! Днес е ден за размисъл, а утре ще изберем кой ще ни представлява в следващия 45-ти парламент. За първи път ще гласуваме с маски. По данни на ГРАО, право на глас имат над 6,6 милиона души. На места обаче имаше проблеми с доставката на машините за гласуване. В Хасково още от рано сутринта в районната избирателна комисия започнаха да пристигат сигнали от секциите за липсващи машини. Представителите на секционните комисии в Хасково днес по предварително изготвен график пристигаха в общината, за да получат бюлетините и цялата необходима документация за парламентарния вот утре. Мнозина обаче останаха изненадани, че ще им се наложи да почакат още няколко часа, за да получат и машините за гласуване. Никой ни казва нищо. Звъним на РИК, на СИК, на община, никой нищо не знае. Не знам кой организира, кой го прави, но организацията е много зле. Колко време чакахте да получите машините? Ами доста от сутринта, както сме излезли в 9 часа до сега и никой не ни предупреди поне да се вземем храна. Заради ситуацията с доставката на машините, много от секциите няма да могат да затворят преди полунощ. Не мога да ви кажа кога ще приключи последното раздаване на машина, но сутринта в 6, когато трябваше да започне претоварването на машините на микробуси и тези микробуси да заминат за всичките 11 маршрута, изработени от фирмата, бяха се явили само 2 микробуса. Проблемът в Хасково се оказа изцяло логистичен. Липсата на достатъчно превозни средства за транспортирането на машините от складовата база до всяка изборна секция в областта. Така много от машините предстояха с часове на тир паркинг извън града. Забавенето се получава, защото трябва да се раздадат. Няма как. Има много райони и трябва да се раздадат машините. В Сана нямаше място. Проблемът с транспорта в Хасково бе решен в късния следобед. В Пловдив доставката на машините за гласуване вървеше по план и бе охранявана от полиция. Повечето секции в района вече са запечатани и готови за изборния ден. В 455 секции ще се гласува машинно. Преди час доставиха 3 резервни машини в РИК-16, които да останат тук като резерв. Машинно гласуване утре ще има във всяка секция в страната, в която в избирателните списъци попадат повече от 300 души. Да, всъщност на тези избори ще се реализира най-масовото машинно гласуване. Устройства ще има в почти 9400 секции. Иначе като цяло в страната общия брой на секциите е над 12600. Вот ще има и в 199 секции в болниците. Броят на подвижните урни за карантинирания 46. Какви други проблеми създаде пандемията? Репортаж на Милена Кирова. 31 март Николай си прави тест за коронавирус. Още вечерта излиза резултатът. Положителен. Николай попада в регистъра на заразените. Болестта обаче го лишава от правото му на глас. Заявленията е можело да се подават до 31 март. Аз опитах на 31 март вечерта, като имаше посочен имейл, но автоматично ми върна недоставено съобщение. После като се опитах да се свържа по телефоните, които са дадени при проблем, нали? Нито с тях може да свържиме, нито с омбудсмана. Просто това, че вашето име и евентуално адреса, на който сте карантинирани, съществува като запис в РЗИ, не означава, че РЗИ е авторизирано да създава списъци. Минус 3 гласа на тези избори само от семейството на Николай. За последните 3 дни заразените са близо 12 000. Броя на лицата, които няма да могат да гласуват, е доста по-голям от заболелите за последните 3 дни. Наистина не мога да повярвам, че няма някаква альтернатива. В болниците ще може да се гласува. В Александровска ще има 4 секции, една от тях в COVID-отделението. Кой ще може да пусне бюлетина? Всички тези, които имат възможността да гласуват, здравословното им състояние позволява това и са включени в списъците, които се изготвят от главната медицинска сестра на болницата и ръководството на клиниките. Освен традиционното, урни и паравани, секционните комисии получаваха днес дезинфектанти и предпазни средства. Добре сме инструктирани, добре сме обучени, добре сме оборудвани, надявам се всичко да е нормално. Около 1500 представители на комисии ще предават изборни книжа в зала Фестивална в София, останалите в Арена Армеец. Там ще бъдат около 3000 души.
за двата рика. Столична община е осигурила дезинфекционни тунели на входа на залите, където когато дойдат членовете на СИК, ще минат да се дезинфекцират. Ще им бъдат предоставени специално лични дезинфектанти. Ще осигурим храна, вода, напитки, стари български филми ще могат да наблюдават. Седалките ще бъдат обозначени, за да може да се спазва дистанция от метър и половина. Дни преди вота нямаше достатъчно желаещи за комисиите в подвижните COVID секции. Ще стигнат ли резервите, ако някой не се яви в деня на вота? Ще стане ясно утре сутрин. Зад граница, вотът за 45-то Народно събрание започна още тази вечер българско време и ще приключи сутринта на 5 април. Заради 10-часовата разлика, първи започнаха да гласуват сънародниците ни в Оукланд и Крайстчърч в Нова Зеландия. Там изборните секции отвориха в 21 часа българско време. Последни ще затворят секциите в американските щати Калифорния, Аризона и Невада, където изборният ден приключва в 6 часа българско време в понеделник. И още от съботния ден пожар в жилищна сграда в центъра на Стара Загора. Огънят е тръгнал от заведение на партерния етаж. Хората в сградата бяха евакуирани, няма пострадали, силно обгорели обаче са 3 апартамента. Две са версиите, по които работи полицията, късо съединение или умишлен палеж. Огънят лунва малко след 3 часа тази нощ от заведение, което се намира на партерния етаж на кооперацията. Пламъците бързо тръгват нагоре и обхващат цялата сграда. Хората разказаха, че са преживели истински ужас. Семейство с малко дете е било блокирано от огъня близо час на третия етаж. Възрастен мъж и други хора са били принудени да скачат от терасите. Трябваше по някакъв начин да помогнем да излязат. Поставиха тук въпроса стълба да се сложи отвън, обаче се оказа, че такава няма. Така или иначе успяха. Успяхме всички да ги изгледем. Беше много задимено тук и не можеха да ги свалят пожарникарите. Тук в тая стая отстрани имаше по-малко пушек, както казаха те, нали? Но после ги свалиха и тях. Те бяха предложили с кислородни маски да ги извадят, нали? Но се разбраха. Изваляха ги, качиха се на линейките, закараха ги, прегледаха ги. Няма пострадали. Три от апартаментите в блока са силно обгорели. На този етап те са необитаеми. От община Стара Загора са предложили на пострадалите семейства да бъдат настанени в общински жилища. Имат притеснение да напуснат местообитаването тук и на адреса, защото се страхуват за имуществото си. Ако трябва, ще подсидиме с някаква охрана. Живущите в блока разказаха, че са подавали множество жалби в община Стара Загора срещу това заведение, тъй като не са съгласни в блока им да има кафе. До този момент нямат отговор от администрацията по сигналите си. Кмета разпореди веднага да се извърши проверка, къде са стопирани, какъв е пътя на жалбите. Заведението е отдадено под наем. Снощи работило до 20 часа. Наемателят, който не пожела да застане пред камерата, казва, че били изключени всички уреди. Той не изключва версията за умишлен палеж. Споделя, че не е получавал заплахи. Не съм. Поне не мога да се сетя на този етап. Никой не е звънял, никой не е... Полицията е иззела записа от видеокамерите на кафето, които не са засегнати от огъня. Назначени са и експертизи, които да установят дали пожара не е причинен от повредена електрическа инсталация. И по темата COVID, възрастните и хронично болните у нас скоро ще могат да получат РНК ваксини. В началото на следващата седмица ще бъде обсъдено започването на четвъртата фаза за имунизиране, в която попадат именно тези две рискови групи. В следващите 3 месеца България ще получи общо 3 милиона и 200 хиляди РНК ваксини. Така у нас ще има повече от тях спрямо векторните. Около 1/3 идват след двуседмични преговори между държавите членки в Европейския съюз. Здравните власти планират голям скок във вакцинирането през следващите месеци. Смятаме от следващата седмица пък да предложим да се включат вече и четвърта фаза, което са възрастните хора и хората с хронични заболявания. При необходимост ние сме готови да правим между 20 и 25 хиляди дози на денонощие. На този етап в зелените коридори ще е свободно достъпна единствено ваксината на AstraZeneca. След приключването на четвърта фаза ще има и РНК ваксини. Основните количества в следващите седмици и месеци ще бъдат
като РНК ваксини. Така че в крайна сметка избора ще бъде възможен. Страната ни ще получи близо 1 300 000 дози от ваксината на Pfizer, след като 19 държави от Европейския съюз се съгласиха да помогнат на България, Хърватия, Естония, Латвия и Словакия чрез механизъм за солидарност. Следващите 3 месеца количествата ваксини, които ще бъдат от РНК, ще бъдат над 3 200 000 доставени в страната, което да позволи да се стигне до 50% ниво на вакциниране на населението, каквато е и поставената цел от Европейската комисия. Факт, че вече имаме 500 000 вакцинирани в България, които 100 000 с две дози. Надявам се, че наистина ще достигнем около 2,5 млн. До 3 милиона в края на месец юни. Така надеждите са, че въпреки забавените доставки на оксфордската ваксина, заветните 70% колективен имунитет да бъде постигнат през лятото, 50% вакцинирани и 20% преболедували. Испанската полиция задържа 100 предполагаеми членове на банда, обвинени в наркотрафик с високоскоростни лодки от Марокко към Европа. При операции в Испания и Франция са задържани 5270 кг канабис. Конфискувани са фалшиво оръжие, комуникационно оборудване и автомобили. Каналът минавал през река в Испания, после дрогата била маскирана в камиони с плодове и транспортирана до Франция. Според полицията, специален екип се е грижал скоростните скутери винаги да са заредени и готови за действие. Бандата е обвинена и в снабдяване на други криминални групировки с лодки, екипаж, храна и гориво. За финал, златен парад на фараоните. Така египетските власти нарекоха зрелищна процесия на 22 мумии по улиците на Кайро. Те изминаха 5 км от сегашния си дом, египетския музей на площад Тахрир, до новия национален музей на египетската цивилизация. Мумиите на 18 владетели и 4 владетелки на Древен Египет от 17-та до 20-та династии бяха транспортирани до новия им дом в капсули пълни с азот, върху превозни средства, осигуряващи минимални вибрации и по трасе с преустроена настилка. Една от големите атракции е мумията на Рамзес II. Най-известният фараон от новото царство управлявал 67 години и останал в историята с подписването на първия известен мирен договор. Очакван интерес предизвиква и владетелката Хатшепсут, поела властта, въпреки че по нейно време обичаите изключвали жени фараони. Избрахме музея на цивилизацията, защото искаме за първи път да изложим мумиите по цивилизован и просветен начин, а не за забавление, както беше в египетския музей. Мумиите са открити след 1881 на две места в руините на Тива, древната столица на Египет, днешен Луксор. Те ще бъдат разположени в царска зала на мумиите, която ще отвори за широката публика на 18 април. Спадът на туристите в Египет спрямо 2019 е 10 милиона. Чрез парада на мумиите казваме на хората, че Египет е сигурен. Нуждаем се от завръщането на хората. Не беше забравено и проклятието на фараона. Мнозина го свързват с влакова катастрофа с десетки жертви от миналата седмица в Горен Египет, 18 загинали в рухнала сграда в Кайро и с блокирането на Суетския канал от заседнал контейнеровоз. От днес обаче на канала вече няма чакащи кораби. Напомням ви, бъдете с БНТ в изборния ден. Започваме 5 минути преди 7 с Христина Христова. Актуалните теми и интересните събеседници продължават след 9 с Георги Любенов. Първите прогнозни резултати и политическите реакции ще видите в специалните предавания Избори 2021. Началото е 15 минути преди 4 следобед. Водещи са Добрина Чешмеджиева, Аделина Радева и Бойко Василев. Информация през целия ден може да следите в новините по света и у нас, на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!